Така, казахме, че днес ще направим едно обобщение на несефирата даат. Кръстила съм я пламъкът на осъзнаване. Защо е така, ще го разберем по-нататък. И както винаги, първо ще започнем. Какво учителя е говорил точно на днешната дата, на 9 октомври, преди 100 години, в неделната беседа «Братя и сестри в Христа». Вижте какво казва той. Аз говоря на онези, които се приготовляват. На вас ви давам опътвания и той, което аз ви говоря сега, в миналото трябваше 30 години да прекарате в някой пагода или капище и да ви се дадат много изпити, за да ви се кажат тия думи, които аз ви казвам. Тоест, учителя тук в директен план ни казва, че неговото учение всъщност започва от хесед нагоре, от даат нагоре. Защото големите мистерии, за които се е чакало по 20-30 години, за да бъдеш приет в пирамидата, да издържиш изпитите си и да можеш да научиш тайните на природата, това е точно в психиката на човека, Тиферет Гебура Хесед. А учителя започва над това ниво. Значи той смята, че ние това вече сме го освоили, само ни го припомня, прави един преговор и започва 22-а година новото, което сега се дава на човечеството. В същата беседа учителя изисква от нас чистота в помисли, желания и действия. Трябва разширение на ума и на сърцето. Защото който прави волята Божия, а волята това е великия закон, който сега оперира на земята. Волята Божия се проектира от кетер надолу по централната колона. И след кетер знаем, че да, не се кетер. До сега Божията воля е била пасивна. До сега ангелите и архангелите управляваха света. А и много други са управлявали, но не можаха да наложат изисквания ред и порядък в света. Сега Господ е наложил в действие своя велик дух и е вложил волята си. И горко онумува, който не слуша неговата воля. Зато и казва Христос, който върши волята на волята, не моята воля, но волята на Отца ми, който е на небеса. Христос дава едно строго, недвусмислено определение за небето, според закона за мъдростта. Небесата къде бяха? В Брия. Преди да продължа с мисълта на учителя, имахме преди години, може би преди 15-20 години, да не объркам годините, аз към Христо, идва на гости една колумбийка от ученичките на Михаил Иванов. Тя е била край Михаил Иванов. И когато сме дойде тук на гости, казват, че Михаил е говорил, че учителя е говорил от даат. Не от Тиферет, или както Христос е говорил от Тиферет, а от даат. Тук не правя сравнение между учителя и Христос, а говоря за ученията, че по времето на Христос е трябвало човечеството да направи връзка с Божественото Аз в Тиферет, а ние вече в новата епоха трябва да минем през изпитите на даат, за да можем да навлезем в новата епоха, в новото учение. И така, какво казва учителя в общия окултен клас от 27 февруари 24 година? Истинско и относително знание, лекцията. Има знания относителни.
които са необходими само временно, а има и знания истински. Има някои въпроси, които ние зачекваме, но които не са толкова съществени. Например, тук вие може да сте един виден търговец, но на небето няма търговци. Там продаване на плотове няма. Печатари, които да печатат книги, няма. Банки няма. Ще кажете, е какво има на небето? Има нещо, което хората не са сънували. Тук учителя говори, нали сега тук, психичното тяло, ето то е отбелязано, започва от тук нагоре. Значи, цялото човечество сме говорили, че живее в личността, в егото. Това са относителните знания. Тук може и да си професор, може и да си търговец, както казва учителя. Но това няма никакво значение за истинското знание. Истинското знание започва от тифлет нагоре. Но ние се докосваме до Божественото познание едва в дар. На психиката говоря. И така, да си припомним какво представлява дар. Дар, знаете, че някъде го казват познание, другаде знание е написано в някои кабали. Но по-правилното е познание. Просто българската дума познание е по-точна. И това е почти синоним на вярата, защото казахме, че вярата започва от кедер. В Даат имаме осъзнаване на вечността. Магичният образ, който може да ни даде някаква представа какво представлява Даат, това е бога Янус, който представлява великан с две глави. Ето тук съм една картина негова съм дала. Той има две лица, гледащи на две различни страни. Други символи на Даат са призмата, змийските глави в Кадуцея, килията на осъдения още, празната стая, свещената планина на всеки народ, например тук за нас е Рила, житното зърно или пък пълното отсъствие на въздух. Стихията, която характеризира Даат, е въздуха. В дървото на живота, то се намира, казахме, в централната колона, колоната на равновесието, над бездната, между Кетер и Тиферет, и под Хохма и Бина. За Даат няма етеретичен текст и затова много кабалисти смятат, че не бива да се говори за тази несифира. Но в днешно време тя е все по-актуална и по-актуална. Защо? Ще разберем малко по-нататък. Описателните имена на Даат са невидимата сифира, мистичната сифира, Съзидателния огън в царството на ума, горната стая при спускане на пламъците на Петдесятница, още казахме празната стая, празната гробница, скрития или неразкрития космичен ум, ума на Бога, но едно от важните нейни други значения е Бат-Кол, дъщеря на гласа, Божествения глас, гласа на Светия Дух, който обитава тази несифира. Значи, гласа, който чува Моисей, е точно на Батко, който идва от сифирата да несифирата. Героите, които най-точно описват какво всъщност се постига в Даат, това са циклите на пътуванията на богинята Изида. Тя още се нарича Ефира на духа. Също така жрицата на Сребърната звезда. В друизма е Белтейн, който също е, когато се празнува неговия празник. Това е празник на земния Съзидателен огън. Янус, Балдър, красивия сина на Один.
Знаете, че Один е свързан и с нашия етнос, български етнос. Имахме един приятел, който живееше в Русе. Той беше издирил много материали за Один и беше доказал, че Один всъщност е от българския етнос. А става вече Бог за скандинавските народи, защото той ги учи на много от необходимите дела за ежедневния им живот. Хеймдал, син също на Один, пазител на боговете, както по-известните Хор, Прометей, Галахад и Персей, Ио, Атина Палада, Исус и апостолите в горницата. Това са все моменти, които ни дават някаква представа каква е енергията на Даат. Имената на силата, нали учим за всяка сефира, Божие име специално за Даат няма, затова се казва, че това е съюза на Ехова. И затова понякога ги наричат Ехова Елохим. Христос ще говори втория час за Елохими. Архангелите, които обитават тази несефира, са архангелите на основните четири посоки на света. Архангел Михаел, посока юг, великият източник на закрила и равновесие. Архангел Габриел, посока запад, великият източник на прозрение. Архангел Рафаел, посока изток, великият източник на лечение. Архангел Уриел, посока север, великият източник на учението. Тези архангели, четирмата, участват в така наречения голям Ирин, или наблюдателите, които никога не спят, които наблюдават света от 14-я път. И малкия Ирин, където са Михаел и Габриел, които се намират на 19-я път. Хора на ангелите също тук не е така, както при другите сефири. Тук хора на ангелите го наричат змии от вида на серафимите, които са в Гебура, които ще учим. И още се наричат пламенно знание, т.е. знание на пламъка, и се наричат още свети духове на лика. Мундиалната чакра или планетата, която всъщност е символ на Даат, е Сириус, наричат я още Септ, Сотис или звездата Кучи. Оттам и връзката с Изида. Духовното преживяване в Даат, как можем да го разберем, това е видение през бездната. А степента на посвещение, според Кроули, е бебе на бездната. Добродетелите, които характеризират тая несефира, са безпристрастност, увереност в бъдещето, съвършенство на справедливостта и прилагането на добродетелите, неразвалени от мнението на личността. Пороци, обаче имаме тук, които са доста сериозни, апатия, инерция, фанатизъм, хора, които не са изработили добродетели и се стремят към Даат, ако се докоснат до Даат, след това при тях се наблюдава шизофрения, защото прегарят част от нишките на мозъка. Затова до Даат можем да се докоснем само след като в Тиферет сме застанали, т.е. имаме здрава връзка с Тиферет, и вече сме тръгнали по пътя на добродетелите. Други важни пороци са гордост, водеща до изолация и разпадане на личността, съмнение в бъдещето, малодушие,
страх от бъдещето, откъсване от стандартите на социалния живот. Да, от тук започва. Не на душата, да е на духа. Това е по 13-я път, след това е вече на духа, защото там са изпитите вече за връзката между душата и духа. В психиката като съответствие, това е, затова съм дала тая схема, това е пресичането на руа, т.е. на душата, с пресичането на нежема, т.е. на духа. Ето го, го виждаме като едно всевиждащо око. Да, се появява самостоятелно, когато за постоянно се обединя с едно цяло четирите състояние на съзнанието. Това е нещо много важно. Тоест, да сме направили връзка вече между съзнание, самосъзнание, подсъзнание и свръхсъзнание. Само да ми един въпрос от тебе, ми се тука и са. Тук са тези, които са дошли без да са подготвени, без да са изработили. Защото има обсебени надолу. Да, има обсебени надолу. Значи, аз пак казах, че шизофрения се получава, ако достигаш до там. А иначе обсебването най-често е долу от есот. От нижните духове. Условно преминали. Условно преминали, както каза Христо. Трябва да сме успели да направим този синтез между всички състояния на съзнанието, защото тогава се получава необходимото взаимодействие с нервната система, така че тя да не бъде унищожена от докосването до Даат. Даат се отнася с гърлото, Адамовата ябълка или продълговатия мозък, медула обланг. Какво значи, че се появява самостоятелно? Да, се появява самостоятелно. Вече си там. Вече си там, в това ниво на съзнание. Защото иначе, когато си в Тиферет, от време на време ще имаш проблясъци в Даат, от Даат. Но когато си направил този синтез, тогава вече трайно можеш да прибивава съзнанието в Даат. Както когато живееш само в личността, в есо, имаш проблясъци от Тиферет, като интуиция, от време на време. Нали, затова става въпрос за трайни прибивания. Значи тук вече се изисква ние да сме издържали изпитите на Христовото учение, да сме трайно в Тиферет, трайно да имаме Христово съзнание, тогава можем вече да работим за трайно пребиваване в Даат, а от Даат нагоре започва учението на учителя. Всъщност методиките, които дава учителя, са точно за да можем да достигнем трайно там, да пребиваваме. Но учителя казва, че човечеството като цяло не е преминало изпитите на Христовото учение. Така, казахме, че съответствието в физическото тяло е шията, но и цялата долна част на лицето. Тук се включва и щитовидната жлеза, гърлото и устата. И затова, нали, забелязвате, вярно е, че, нали, щитовидните жлези са повредени на повечето хора от Чернобил, но няма нищо случайно. Защото точно тук, чрез щитовидната жлеза, ние правим връзка с Даат на физическо тяло, а оттам вече правим връзка с психичното тяло. Така че много е важно, аз по-нататък това ще го спомена и ще говорим по-обширно, много е важно какви звуци излизат от нашата уста, от нашата гърло. А тимуса влиза ли към Даат или не? Не, тимуса е долу, под Даат. Да, той е между Тиферет и Даат. Той е всъщност кръста между 19-я път и 13-я път. Шарката е кой? Да. Той е кръстът
Father, not da. 19. Така, тук нямаме определена карта от Таро, но пък смята се, че всички големи аркани като цяло всъщност са да. Защото това са уроците, през които трябва да мине всеки човек и ние трябва като цялостно тези уроци в да. Всички големи аркани. Да, са събрани в Дас. Блестящите цветове, които биха могли да се явят в нашето съзнание, когато достигаме до Дас, са в Асия сиво, нашарено с жълто, в Ейцира чисто виолетово, в Брия сребристо сиво, а Ацилут е светло лилав. Дас може да се нарече врата на бездната и тя заема всъщност центъра или празното пространство в центъра между шесте горни сефири. Тоест, аз съм го написала като шестоъгълник, нали, ако направим така тая фигурка, светството на живота. Да, това е центъра всъщност на тази окръжност, която свързва трите горни сефири и Тиферет, Гебура, Хесет. Тя е център, да. Бездната е посредата. Бездната отделя всъщност горната от долната половина на тая окръжност. През последните 100 и повече години, да, предизвиква вече много голям интерес и същевременно и противоречие в кабалистичните кръгове. Сред еврейските кабалисти много трудно се допуска в схемата на дървото на живота, но в западната кабала тя играе централна роля. Знаете, че западната кабала се занимава преди всичко с психиката на новия човек. Казахме за нея, че тя не е обявена за сефира, в същото време не е и някаква реалност, на която иде от сефирите, нито комбинация от няколко сфери. Въпреки, че в известна степен и в определен контекст, може да се счита за едната и за другата и за третата, т.е. тя има едно тя е в друго измерение и затова ние няма как да я определиме, защото тя дава възможност за преминаване от едно измерение в друго. Както тук щитовидната жлеза ни е връзка между физическото тяло и психичното тяло. И затова няма как да я определим точно, т.е. няма точни думи, с които да я определим, затова се е кръстили и не се пира. Кажи, Анка. Тук се не се събира, че тите съзнания, тази сфера не се появява, затова се казва, че е невидима. Да, каза за невидима, защото по принцип Сириус, въпреки че е играл голяма роля и в миналото за развитието на човечеството и сега, но сега неговата роля е още по-голяма за развитие на човечеството и за това виждате догоните от кога знаят какво представлява цялата система на Сириус, а човечеството едва преди 100 години тогава разбра какво представлява Сириус, колко звезди има и така нататък. Но най-важното, за което ние трябва да се помним за Дас, че тя е граница между духовния и божествения свят, но същевременно и посредник. Тя свързва, както казахме, висшите сфери с сферите, лежащи под бездната. Да, свързва директно Кетер с Тиферет. От една страна тя действа като образ на Кетер под бездната,
И всъщност обикновено, когато говорим за кетер, ние всъщност описваме отражението му в да, защото ни достъп до кетер нямаме. И има един кабалистичен афоризъм, че където има даат, няма кетер, и където има кетер, няма даат. В смисъл, че в много случаи, нали, на посветените, кога, които искат да работят с кетер, всъщност те вместо да се допират до кетер, се допират до даат. Даат в същото време е най-висшия аспект, не мога да намеря тази. Да. Да, в същото време е висша степен на Тиферет. Тази негова функция е отразена в много кабалистични текстове, особено на Леошия. Но това е намекнато и в името на божественото име на шеста сефира Елоа Ва Даат. Освен това, Даат свързва енергиите на Хохма и Бина. По този начин Даат дефинира същността на средната колона, която може да се нарече и не само колона на равновесието, но и колона на познанието. Защото всъщност това е и пътя на ученика. Това може да се каже, че е колона на познанието. Един от основните символи на Даат, казахме, че е границата. Тя е портал и може не само да се отваря и да улеснява взаимодействието с горните нива, но може и да се затваря, като се превръща в препятствие. И тук съм дала, намерих една картина, когато медитираме, да, се явява точно като една светлина. Тунел. Тунел. Светъл тунел. Сребристо. За ученика изкачва се по дървото в търсене на истината, да, се превръща в непреодолимо препятствие, защото там са всички изпити. Да, служи и като вид превключвател, който превръща всяка сила в своята противоположност. По този начин, да, принадлежи не само на средната колона, но и на бездната. Това е точката на пресичане на бездната със средната колона, при която единството и разделението се сливат в едно помежду си и се разделят. Или това е точката на безвремието. Аз съм ви разказвала, нали, когато четох една книга, в която се казваше, че Нострадамус иска да се свърже с една ясновидка, той казва, искам да се, да се свържим в точката на безвремето, т.е. срещата е в даат. Да. Великата пустота е това. Да, великата пустота. Там е срещата в безнака и предателството с най-висшето свещение в безнака. Това е просто много особена сефира. Същевременно обаче да не забравяме, че даат играе много важна роля в мета за грехопадението. Преди грехопадението, именно в даат, ето тук, се намира реката Наар, нисходящия поток на енергия, която идва от горните сефири, която се разделя на четирите реки на Едем, Хисон, Гихон, Тигър и Ефрат. След падението от Даат до Даат се издига събудения дракон, ето ги тук гоните на дракона, чиято отрова осквернява водите на живота и ги превръща в води на смъртта. Т.е. след грехопадението вече безсмъртието на хората е отнето. В Даат се намират четирите херовима, ето ги тук,
и огнената сабя, които са поставени да пазят портите на небесния ден, за да предпазнят небесните сефири от неуравновесените сили на долната част на дървото и в същото време да покажат пътя към победата над силите на дракона. Тук не съм ви дала тази схема, но всъщност тези, понеже да, казахме, че е врата към следващия свят, нали? Даат на Ейтира е пазена точно от тези, за да не могат през Даат да отидат в Есот на Брия, т.е. където е рая. Зато и става въпрос, че преминаването от Даат на психиката към Даат на небесния свят, там е най-сложният изпит, защото в небесния свят не се допускат хора с нечисти сърца, нечисти мисли, нечисти постъпки. Да, преди сега ще го покажа. Няма приход директно да. Ето тук е. Не, не, да, е А. Да. И нагоре. На психиката и отива кой? Към рая. До Есот на Брия. Където е рая. И за това става въпрос тук. В този контекст грехопадението е засилило функцията на Даат като бариера и същевременно е отслабило ролята му на посредник, поне от човешка гледна точка. Въпреки това портите на бездната могат да бъдат отворени и това е най-висшата практическа задача на търсещия ученик и кабалист. Всъщност това е целта на школата на учителя. Не казвам на братството, а на школа. Това са две различни неща. Особено сега. Руах или Божествената душа, както я нарича учителя, съзнателния, висшия аз, Христово съзнание, ние сме ги изреждали, който обикновено считаме за възприемащия принцип на личността. Нефеш. Всъщност е само съд или инструмент на това, което може да се нарече осъзнаване, защото осъзнаването всъщност е в да. Ние сме учили, че при падението душата вече не е чиста. Тя няма пряка връзка с духа и за да се осъществи тази връзка, трябва работа, трябва школа. Тя не се осъществява просто е така от обикновения живот. В обикновения живот може да трупаме някакви знания, може да трупаме някакви добродетели, но без школа няма как да преминем от Тиферет нагоре. Т.е. от Руах нагоре. Ако... Да, докато не, дори да се разбере тази завеса при Тиферет, тук трябва да се изработят добродетелите на душата вече, за да можем да бъдем допуснати до да. И ако следвате мислите и чувствата си, ще забележите, че самите тези мисли или чувства са различни от частта от вашето аз, която ги възприема. Аз мисля, че всеки един това го е усещал. Има мисъл и разбираш, че някой качи ли ти говори, че не е твоята. Защото мислите и чувствата не принадлежат на Нефеш, а принадлежат към царството на Руах. В Руах се намира истинското въображение, волята, паметта, както и висшите аспекти на същите тези способности, които се пробуждат след преминаване на завесата в Тиферет. Тоест, докато не направим трайна връзка с Тиферет, ние мислим, че мислим, мислим, че чувстваме, а учителя казва, някои същества работят през вас и вие си мислите, че това сте вие. Даже имаше такъв случай, където учителя споделя на една сестра,
вижда, че брат и сестра се целуват и той вика, той мисли, вика, че целува нея, тя в момента вика е баба и. Мисля, че сте го чели. Ако знаеш, че в момента целува баба и, да. ще да побежи. Искам да кажа, че до Тиферет ние не сме човеци. Затова се казва, че сме в животинския тип съзнание, а някои са и в растителния. И затова са тези школи на бялото братство, за да може човек да стане човек. Точно така. И затова, нали, той Христо много често го разказва за този случай, който му е споделила Олга Блажева, как тя се е очудила, когато учителя е казала, ти можеш да мислиш. И тя се казва, че всички мислят. Чак после е разбрала какво значи мислене. Голям ясновидец казва, какво значи аз мога да мисля. Кой не мисли? Така, и сега да видим какво е това осъзнаване. Отговорът всъщност на този въпрос никак не е лесен. Общоприето е, че това го учихме, но просто повтарям, че хохма и бина в микрокосмоса са хия и нешема, проектират своята същност надолу в бездната и от тези проекции се формира част от аза в руах, но индивидуалността възприема и структурите и усещанията на руах, които идват отдолу, от физическото тяло и от нефеш, от личността. Тази част от аза, която всъщност е дар, е описана като пламък в светилника. Тя се получава на 50-ница, на тук с това съм дала тая картина. Като този пламък осветява всички възприемани обекти със своята светлина. От бина, нешема, този пламък на осъзнаване получава способността да възприема, а от хохма, хия, способността да избира обекти на възприятие. Аз си кава да, още да глас. Да, гласа. Да, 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 през телефона на Митко от другата стая. А, може да. Така. Гарет Найт, когато минавахме да аз, тогава го четохме, но сега да припомня, че в християнската терминология да, всъщност е сферата на горната стая, на горницата, при спускането на пламъците на 50-ница. А в предхристиянските времена даат е била сферата на съзидателния огън в царството на ума, т.е. планините. Нали го казахме това? Че планините, всъщност, високите планини на всеки народ представляват даат. И вижте какво става. Защо учителя отначало започва във Варна, началото, минава през Търново, столицата сърцето, води ги на Стара планина в Сливен, на сините камъни и оттам ги качва на Рила, значи той през София, през София мъдростта ги качва на Рила, където е даат на България. Значи той говори през да, който знае, разбира. Който не знае, ходи на екскурзия. Да. И когато си на Рила, трябва да си много внимателен, ако искаш да имаш връзка с тия същества. Мусала. Да. Значи близото Бог. Ето го, Мусала. Мусала. Ето го и Христо го каза Мусала. Тоест, когато се изкачваме, трябва да винаги да мислим какво правим, където и да сме. Защо сме, какво ни свързва с това място, какво искаме да получим и как да го получим. И тук един цитат от учителя от преди 100 години, от неделната беседа от 19 юни, дойди след мене.
всички ще бъдем научени от Господа. Няма да се учите от човеците, но от Господа. И аз няма да ви уча, но искам да ви освободя от всички заблуждения, които са вложени във вашите умове. Какви са вярванията на сегашните религиозни хора? Едни вярват, че ще възкръсна със старите си тела, а други по друг начин. Казвам, в бъдеще ще имате други лица, а не като сегашните. В бъдеще ще имате и други тела. Физическите ще останат на земята. Значи с други тела ще възкръснете. Казано е, ние няма да умрем, но ще се изменим. Като се освободите от временната обвивка на тялото, тогава ще проникнете в красотата на духа и на душата, на ума и на сърцето и ще разберете какво представлява човека. Тук учителя говори точно за... Да. Знаете ли каква светлина и топлина излиза от сърцето и ума на оня, който има любов в себе си? Най-приятният и красив пламък, който човешкото око може да види, е пламъка на любовта. Живота се осмисля само при този пламък. А този пламък идва от дарът. Това е песен. Да. Аз работник съм и учен, и писател, и поет, но едно не съм научил, как да стана и човек. Така. Благодаря ти, Христо. Изобщо песните на Чичо Мариен са уроци. В пак същата беседа учителя, вижте как 21-а година наподготвя учителя за школата. Наподготвя за енергиите на дар. Докато пламъка гори, това е Христос в тебе. Щом изгасне, и Христос изгасва. Пламъка трябва да гори. Не изгасва и духа. Духът е божественото в човека, което гори. Там, където видяхме тая връзка между Руа и Нейшема, нали? Се спомняте, защото тук не съм сложила в книжката. Надава. Не изгасвайте този пламък. Докато той гори, ще имате такава аура, която ще ви предпазва от всички лоши условия. Който носи духа в себе си, той има пламъка. Няма ли духа в себе си, няма и пламъка. И започва да философства, че нещата могат да се постигнат по много начини. Не. Само един начин има за правилно живеене. Всяка дума трябва да има само един смисъл. Всички ваши мисли, чувства и действия трябва да имат само един смисъл. Човек не трябва да бъде раздвоен, да дава повод да тълкуват криво действията му. Всички наши прояви трябва да бъдат отмерени и абсолютно чисти. Да не се осъждате едни други. Точно това духа му казва на човека в беседата. Да. И... Трешките на близките. А защо кабалата ни помага да разбираме учителя? Защото разбираме колко от високо ни дава словото учителя и колко е сериозно. Всъщност това е шанс да направим тази връзка. И космичното съзнание там се докосва, нали? Да, в терминологията на учителя е космично съзнание. И тъй. За да схванете правилно Христовото учение и да го приложите, от вас се изисква абсолютна чистота на сърцето и светлина на ума. Учението на Христа ще реформира света. Единствено то е в сила да оправи човешкия живот, както светлината, въздуха, водата и храната, като външни сили реформират човешкия живот, така
и учението на Христа като божествена сила го реформира отвътре. Това учение освобождава човека от всички лъжи и заблуждения. Отдето и да дойде свободата, тя е божествена сила. Всеки, който иде при вас с желание да ви освободи, е пратен от Бог. Тоест виждаме, че Христовото учение, всъщност, след като сме направили трайна връзка с Тиферет, със своята индивидуалност, ние получаваме яснота в живота си. Тогава сме истински дисциплинирани. Не дресирани, а дисциплинирани. И тогава изразяваме любовта. Имаме този вътрешен стремеж. Тогава имаме истинска чистота и тогава връзката с Заад вече е възможна. От Бина Аза наследява семето на индивидуалността, усещане за разлика между субект и обект, между възприемаш и въздействаш. Около това семе започва да се формират други аспекти на Даат, царството на Руах. Пълното преживяване на индивидуалното съществуване обаче е само в Тиферет. Значи тук говорим вече за слизане на душата, нали, когато се оформя. От Бина през 17-я път всъщност се наследява семето на индивидуалността. Но пълното преживяване на индивидуалното съществуване е само в само в Тиферет. А в Хесет и в Гебура, при слизането на духа, има само усещане за диференциация в рамките на единството. Именно чрез поляризацията възниква възприятието, т.е. познанието в прекия смисъл на думата. Т.е. падението, което го наричаме на човечеството, е било необходимо, за да може човек да се индивидуализира, да може да придобие тези познания, които няма как да ги придобие, докато е в обществото. Тази диаграма е много интересна, затова защото се дава кои пътища са отгоре и кои са отдолу. Значи триъгълникът на душата е отгоре, а другите пътища минават отдолу. Да. На духа. На духа, да, отдолу проника. Да, и ако си спомняте, 20-та година имахме задачата да извървим този 17-я път. А тази година вече имаме задачата от Хесед да правим връзка с Да, за да може до година, който е възможен, нали, това става въпрос за вълната, да влезе в школата, в истинския смисъл на думата. Защото не трябва да се заблуждаваме, че като четем беседите или лекциите, че ние вече сме в учението. Това е подготовка. Това ли сме от общото в индивидуалното, за да се обособим след това пак в общото? Пак се. Да, значи сега в инволюцията целта е всяка душа да се индивидуализира, да получи познание, да се свърши задачата и след това отново се връщаме. Обаче българите, понеже първи сме излезли от Бога, първи сме се индивидуализирали, много го обичаме това аз. Сега обаче трябва вече да извървим обратния път на единението. Ние. Един е ние, да. Поляризацията е самата същност на бездната. Ето тук съм ви дала мъжко и женско. Разграничението между знание и познание също. Значи, мъжкият принцип
е творческия импулс. Женският принцип е градежа. Трябва така да ги разбирам мъжа и жената в окултизма. И затова трябва да разграничаваме още знание и познание. Знание имаме долу, в долната част на дървото на живота, а познанието започва след циферет. А женският принцип как го нарича? Градивен. Мъжкият е творение и градение. Значи, творческият принцип е импулс. А жената е тази, която създава формите. И това можем да го видим още от Хохма и Бина. Значи, импулса идва през Хохма, но Бина дава формата. Бина всъщност сътворява душите. Нали? И вече всяка душа поема своя път. Хохма дава енергия. Да. Бина форма. Докато нямаме такова разделение, по-низките нива на Вселената и личността не могат да се формират, тъй като противоположността на противоположностите, която лежи в основата на сътворението, все още не е възникнала. Затова след дар всъщност започва разделение. Но когато се изкачваме, пак след дар започва единението. И синацията, разбира се. Докато това разделение не бъде преодоляно, докато осъзнаването не се слее в едно с възприеманите обекти сами акт на възприятие, пътя на освобождението, връщащия път към единството на висшите сфери, също не може да бъде завършен. И едва след като изчезне разликата между знание и познание, осъзнаващия да се връща към своя източник, към обединението на Бина и Хохма, и тук вече става въпрос, че човек става месия. Виждате на какво високо ниво. И тогава цикъла на творението приключва. Значи целта е постепенно всички да се центрираме в средна колона, във волята на Бог. Може ли да обясниш другата картина? Да. Значи, при падението... Ами, не съм извадила мишката и малко ми е трудно да показвам. Така, значи, това е света на психиката. Нали? Ето го. Ейцира. Падението става, казахме, греха от дат надолу. Тук е нашата индивидуалност, тук е нашата личност. А това цялото е физическото тяло. При падението човек изгубва връзката с духа си, но отгоре на всичкото изгубва връзката и с душата си. И след това, когато започва изправянето, първо възстановяваме равновесието на личността, след това възстановяваме връзката с душата, Тиферет, Гебура, Хесет, и последно възстановяваме връзката с духа, за да преодолеем греха и да минем към връзка с небесата, т.е. с Крия. Стана ли ясно? Стана и други черти там. Вместо това са на еврейски, зато и не ги казвам. Машиях, Машиях и т.н. Това са Машиях е Месия. Да. Но, значи, при падението постепенно усвояваме земния магнетизъм, физическото тяло, след това личността, връзката с индивидуалността, изправлението и накрая вече се връщаме към дървото на живота, а не да живеем в дървото на познаване на доброто и злото. Когато се съедини всичко в дар, може да изглежда на някой, поне нали, на мен са ми задавали този въпрос, ами добре, ако изчезне индивидуалността и изчезне личността, значи ни нас на няма. И затова това го написах.
нали, тук изглежда, че ние изчезваме, но не е така. Всъщност, връщането на осъзнаването към своя източник не отменя всички последици от творческия акт на отделяне на отделните души. Обратното, всъщност, променя се връзката, ставаме цялостни, ставаме едно с Бога. Нали, това е целта. И в центъра на тези нови взаимоотношения все още има определен център на връзките и това е даат. Това е тук. Този фокус сега е център на пряк контакт между нешема, т.е. нашия дух, нешема и руах. Нарочно ги пиша в кабалистични термини, но в терминологията на учители дух и душа. Значи това точно в даат е в най-чист вид и в най-пълна цяло тая връзка. И целта е да е тази връзка стабилна. А когато четохме на Артър Кларк, ако си спомните, Бебе на бездната, да, там човек се освобождава всъщност от всичко старо, от всичко научено, от границите, които сам си е поставил и изведнъж вижда, че той е всъщност самия той е Вселената. Бебе. Той е бебе на Вселената. И когато се връща към Земята, той разбира, че със своята любов може да помогне на Земята. Какви... Той е изучавал Кабала. Ами, този автор е много интересен, да. Какви са последиците от тази промяна, нали, когато сме направили трайна връзка с даат? За духа или нешема, която съществува във вечността, няма изменение. Но за руах, т.е. за индивидуалността или душата, която съществува във времето, те са най-радикални. Съзнателното аз не изчезва, но съзнанието, слизащо в него отгоре, нито за миг не губи усещането за своето единство с всичко възприето. Тоест, когато направим тази връзка, всичко, което сме натрупали през всичките си животи, като опитности, то вече имаме достъп до него и можем да го използваме от всеки един момент. Но аза не изчезва. Аза не изчезва. Просто се променя. Значи духа, той не се променя, той е чист, той не е осквернен от грехопадението. Но ние нямаме връзка с него. Целта е да направим тази връзка. От сега нататък това осъзнаване на единството, осъзнаването на неразривната връзка с вечната божествена искра на Аза, което надхвърля време и пространство, се проявява във всички събития и действия на индивида без изключение. И това са всъщност избраните от богомилите. Това са вече хора, които нямат нужда да се прераждат, но идват на Земята, за да помагат на другите. Съвършени са, идват да помагат на другите да направят тази връзка. Доброволно. Доброволно и за жертвоготовността по принцип се развива в Тиферет. Но тук вече, след като сме направили връзка в даат, от тук нататък ние имаме право да не се прераждаме повече, защото 19-тия път е изчистване на цялата карма. В Хесед ние вече отиваме без карма, когато достигаме това съзнание. Но целта е цялото човечество да се повдигне. Всеки отделен човек трябва да се повдигне, но крайната цел е цялото човечество. И за това съвършените се връщат, за да помагат. Отделно е, че колкото и да си съвършен, когато попаднеш в физическо тяло, отново трябва да учиш всички уроци, защото самото физическо тяло, първо, че ти наследяваш някаква карма на рода,
на народа, на човечеството. Тоест, пак трябва да причистваш. Защото някои ми казват, ама аз съм много стар дух, аз съм на много високо ниво, няма нужда да уча. Не е така. Значи, дори и учителите, дори и Христос е минал при школата и на есеите, и на друидите, и в Индия. Тоест, физическото, когато влезем във вибрацията на физическото тяло, за да можем тази вибрация да я трансформираме и да стигнем отново до духа си, трябва ни школа. Не може да е случайно. Земята е училище. Имам. Да, съм много стар дух. Съм стар дух, ама имаш един купорочи. Казваш, че нищо не ти личи. Иначе, сигурен си много стар дух. Аз съм била по-такава от тебе. Кажи ми. Възможно ли, ако е трябвало да помогне на останалите, да попаднеш в ситуация, която да са... Възможно ли? Може много виж дух, който е слязал. Може, ако не се осъзнае този живот. Значи винаги, докато сме в ниската вибрация, колкото и от високо идваме, можем да не можем се постигнем. Затова учителя не е случайно в една беседа разказва историята. Всички тези притчи, които учителя ни разказва, са за да ги запаметим и да сме наясно какво става и с нас. Значи, може би се спомните, аз няма да я разказвам цялата, но едно малко ангелче гледало какво става на земята и иска да дойде на земята. Интересно му е, обаче няма тяло в кое да дойде. Но и то казва, няма значение в кое тяло, искам да съм на земята. И го пратили в тялото на едно прасенце, диво прасенце. И той за малко ще дойде да види кола на земята, обаче минали 500 години. Много му хареса. Харесало му да е формата на прасе и изобщо не се качва нагоре. И защото вече прекалил състоянието си на земята, решили да го върнат. И затова започнали да му пращат страдания. Отнели му децата, отнели му жената прасенце. Та пак му било хубаво. Да, хубаво му е да си прасенци. Най-накрая и него го заклали, за да се върне горе. И той като се върнал горе, каза, Боже, как бях всичко забравил. Обседен. Тоест, когато сме в физическата, в физическо тяло, трябва да го облагородим. Всъщност, целта на човека е да облагороди материята. Тая присадка трябва да се облагороди. И всъщност, за това във всички школи на Бялото братство започва с хранене. Защото храната определя вибрацията на тялото. Обаче не е достатъчно да промени само храната. И мислите, и чувствата, и постъпките, всичко е вибрация. И ти, ако не ги променяш, и е много важно тук придат, това трябва много да се осъзне. Какво говориш дори в обикновени живот? Какви думи използваш? Ако ти псуваш, ако ти употребяваш груби думи, ругаеш, ти няма как да имаш връзка с Висшото. Защото всяка дума е вибрация и тя влияе както на околните, на срещу които си избълвал, ако си избълвал, но тя влияе на тебе най-вече. И разрушава най-вече тебе. И затова аз много пъти съм си мислила, понеже по-рано даваха така по-често югославски филми, как псуват на всяка втора дума. И викам тези хора, кога ще се повдигнат нагоре? Защото той им е навик. Здрасти. Да, той им е навик. Аз искам да попитам, защо на мене ми изпратиха една колежка рускиня, де постоянно направо чудо на съдисата. Аз съм и забранила просто като една работа и не искам да съм такива неща. Ами, може би трябва да си учител. Новата раса, а? Трябва да я учиш.
едно място, да, че псуването било начин на размножаване. Значи ти ако има някакво зло и ти го псуваш, то се размножава. Да, да. Да, в по-нишите нива, нали, изтриват ката на забравата. Къде е ката на забравата? На да, бездната. Под бездната вече си изтрити и стриваш надолу. Да, да. Там се изтрива. Значи в бездната се изтрива всичко, за да може душата да се въплати. Да. Там е ангела, който те целува, за да забрави всичко. Така, да продължа. Американските екшени и най-добрите герои, всичките ругаят. Въпреки всичко, те нещо помним. Да. Нали много ти лица помнят, това помнят? Да. Повече, да. А, по принцип всички деца помнят. Всички деца помнят. Но, до някоя възраст. Да, до 3-4 годишна възраст помнят. Но ако ти си в семейство, което не вярва, така бързо ти заличава спомените. Аз... Да, аз съм такъв пример. Да. Както и да е. Така, да продължим с дат. С други думи, възниква ново същество вече, когато сме направили пълноценна връзка с дат. Това същество вече не сме ние, които сме били. То осъзнава всички нива на своя опит, от единството на Кетер до материалния свят на Малкут. Значи от Кетер до Малкут. Ние всичко това вече го осъзнаваме. Това е микрокосмос, който вече отразява макрокосмоса в себе си напълно и перфектно, или на езика на кабалистичната митология. Това е образа на Адам Казман. Това всъщност е целта на всеки индивид да стигне до това ниво. Мондиалната чакра на Даат е звездата Сириус, най-ярката звезда на нощното небе. Някои автори свързват Даат с Уран, Нептун, Плутон, но в символиката на тези небесни тела не се вземат предвид магичните принципи, характерни за Даат. От най-древни времена най-важното магично значение се приписва на Сириус, а някои съвременни кабалисти е наричат Слънцето, скрито за Слънцето. Сириус се отъждествява и с звездата на изток, която е водила глъфите и следователно в езотеричен смисъл с слизането на енергиите от висшите сфери към Тиферет. Тоест, за това са показали, че идва нов месия. Най-сигурният път да се работи с Даат е посредством мита за Изида. Това казва Гарет Найт. В известен смисъл, говори Гарет Найт, Изида може да се нарече ефира на духа и да се отнесе към жрицата на сребърната звезда, картата Таро, която е на 13-я път. Опет, каза го се. Да, ние ще го учим това. А, понеже втория част, който аз ще говоря, ще говорим за Кадуцея, Изида има пряка връзка и с Кадуцея, защото знаете, че ето ги змити. Змития на Кадуцея се намира точно в Даат, тук където се свързват. Главите им, това е Даат. Мнозина, които са се домогвали до състоянието на Даат, са открили вцепенение, безплодие, пустота, но това не са атрибути на състоянието на Даат, а наноси, които са се натрупали около нея, предизвикани от посегателствата на човешкия ум. Демонстрация на отклонение, т.е. когато издигаме съзнанието си към Даат, първо ще се натъкнем на една тъмна зона, която е от наноси. Човешкият ум често се сравнява с стая пълна с буклуци. И значителна част от работата на ученика е да подреди съдържанието на ума си в ред, така че да може лесно да намери желания предмет. Това Христо го прави перфектно. Какво съм правил?
всичко подрежда с устта и в ума. Това обаче е само първият етап. След това идва момента, в който ученика трябва да насочи вниманието си от съдържанието на собствения си ум към нещо друго. И затова ума трябва да бъде подреден и организиран и напълно изчистен не само от буклука, но и от символите и принципите на самата му организация. Тоест, това, аз знам, че нищо не знам. Това е положението при даат. Значи, при достигането на завесата, преди да влезем в Тиберет, оставаме всички научени в училището до този момент, всички научени неща и започваме да учим в школата. При Хесед, след като тръгваме към даат, забравяме всичко, което до тук сме учили и започваме да имаме връзка само с Бог. Значи съпругата на Сократ е по-високо от него. Разбира се, при всички положения. Така, подобно на врата, даат може да се отваря, затваря и отваря само частично. Когато е напълно затворена, това означава пълна слепота за всичко, освен за чисто материалните компоненти на живота. С отварянето на даат се отварят и по-високите нива на аза. Когато портите на даат се отворят напълно, осъзнаването получава възможност да се върне към своя трансцендентален източник. Т.е. космично съзнание. Космичното съзнание. Ето е вратата на даат. Традиционно се смята, че за да се открие напълно даат, човек трябва да се издигне до много високо ниво на духовни постижения. Но отчасти тази врата може да се открехне леко, при много по-скромно ниво на развитие. Дори краткосрочно достигане на нивото на Тиферет може да активира 13-я път и да започне този процес и с всяко следващо издигане процесът ще продължи, дори ако изисква повече от една инкарнация. Тоест, този процес на отваряне вратата на да не се постига в един живот. Той е работа в школата в много прераждания. Аз не сипам много пъти. Ого! Да! И не сме и за първи път тук. Всъщност, началната фаза на отваряне на даат е неразделна част от работата по повдигането на завесата, която е в Тиферет. Работата с даат става отделна задача едва след като завесата е напълно отворена и висшия аз се слива с нисшия в момента на окончателното утвърждаване на съзнанието на нивото на Тиферет. Постепенното отваряне на центъра на даат е изключително важна задача за ученика и има две причини за това. Първата причина е, че центъра на взаимодействието между руах, т.е. между... искам да свикнете с тези термини руах и нешама, ама за по-лесно, между душата и духа, е също център на взаимодействие между тези части на аза, които умират със смъртта на физическото тяло и тези, които преживяват смъртта. Колкото е по-активен този център в даат, толкова по-голяма част от съзнателното аз се запазва в процеса на смъртта и прераждане и толкова по-лесно се пренасят в следващия живот уроците научени в настоящия живот. За да имаме отпечатък на това, което сме учили, сега можем да четем учителя. Обаче, ако не сме го приложили, ако не сме направили поне малка връзка с даат, това, което сме учили, няма отпечатък. Има някакъв спомен, но няма траен отпечатък. Докато ако сме го приложили, ако сме изработили дадена добродетел, тя вече има траен отпечатък и в следващото прераждане по-бързо достигам, по-бързо преговаряме, както казва Христос. Ако не да каква е там, може да го ползваш.
Значи, дъгата е преди есот, т.е. когато живеем само в физическото тяло, когато се сетим, че има нещо друго и станем кандидат, ученици, минаваме през дъгата. Нали? Завета на светните очи, оттам нататък започва да работи. Добре. Тази дъга отделя света, хората, които не са осъзнати, царството, от тези, които са тръгнали по пътя на ученичество. Тази схема е пътя на ученичество. На ученичество. В Малкут, когато се осъзнаем и решим да станем, да станем слушатели, нали, отначало чуваме за школата, интересуваме се, след това ставаме оглашени, след това ставаме вярващи, след това ставаме ученици, през да съвършени. И така. А, ние сме вече на море. Да. А сега тази схема е много интересна. Намерих я вчера и съм много доволна. Значи, говорихме, че от небесния триъгълник, т.е. от Божествения свят, в Даар тече реката Наар, която излиза от небесния рай, т.е. от рая, т.е. от Брия, вече отиваме към Ейцира. Тя не е реката на Забрава. Да. Обаче същевременно от нея изтичат четирите реки. И ето ги четирите реки. Гихон е в Хесед, Фисон е в Гебура, Тигър е в Тиферет и Ефрат е в Есот. Виждате ли колко хубава схема? Значи в Гихон е в Хесед, Фисон е в Гебура, Тигър е в Тиферет и Ефрат е в Есот. Първите две реки са пресъхнали. Да. А първата ли, която се е... На. На. Има ли друго име за Наар? Не, тя не се е споменава и в Библията. Така я споменават еврейските хабалисти. Защо съм чувала Стикс река? Не, то е друго. А, гръцка митула. Да, тук говорим. Да. Тя е на смъртта, не е? На смъртта е долу реката. Да. Тя е при Есот. Нали, там където се срещаш. Това е пътя между Малкут и Есот, където се срещаш с пазача на Прага. Това казва, от там започвам всичко. Да. Моля? Ми пак тук. Тук е, това е долу. Долу. Между Есот, не в Есот, между Есот, между Есот и Малкут. Но тази река, значи в мита, вече е отровена след Даар, тук. От отровата, нали, показва там една схемичка, от отровата на дракона. Но тя все още тече от източника отгоре. И когато се разкрие Даар, тя вече става чиста и се отслабва властта на дракона над нас и всъщност и над материалния свят и постепенно ученика започва да преодолява тези вредни влияния на дракона и да ги трансформира. Ма има и добри дракони. Има и добри дракони, да. Това е забравата. Забравата е, защото след като след грехопадението, за да можем да си научим уроците, ни изтриват паметта, защото ако помниш колко човека си убил, на кой какво си направил, а често в семейството събират, за да можете да решите кармата,
Затова е тази река на забравата. Затова забравяш. И когато вече изчистиш кармата, ти можеш да помниш, защото ако ти си спомниш как си убил, как си направил нещо лошо, ти как ще растеш нагоре? Или пък на тебе са ти направили. Или пък на тебе. Пък трябва да го обичаш този човек, как се стане? И за така, три регресиите са много добре. Така, физическото отражение, казахме на да, аз бързам да свърша, човешкото тяло е шията и долната част на лицето. Нали, казахме за думите. И това е една от причините звука и думата от незапомнени времена да се считат за изключително мощни инструменти в арсенала на посветение. Глас. И за това в предревните българи има няколко типа език. Нали, език, думи, които се използват от нишите, от повишия кръг и на посветените. И посветените никога не говорят много. И затова една дума да ти каже един посветен ти е достатъчно за целия живот. И сега тук от лекцията опитност и знания от младежкия окултен клас от 9 октомври 31 година. 9. Да, преди 90 години, какво казва учителя? Пак за да. Някога енергията, която употребява за изказването на една дума, струва 100 000 лева. Например, думите мъчно ми е, струва толкова енергия, колкото загубата на 100 000 лева. За тази енергия ти не съжаляваш, а жали за загубата на някакви си 8-10 000 лева. Какво печелиш, ако кажеш думите много се измъчи? Не само, че нищо няма да придобиеш, но ще изгубиш много повече. Кое е по-добре? Да кажеш, че ти е много зле или да кажеш, че ти е много добре? За предпочитане е да кажеш, че ти е много добре, отколкото, че ти е много зле. Реко, говорете добри, положителни думи, за да подобрите живота си. Това се отнася за да. Имам въпрос, като кажеш много ми е добре, това не е за разстояване на енергия, както ме учителя казва, да ми се казваме, ако много добре се чувстваме, да ми се разстояваме състояние. Значи учителя иска с това, което тук четохме, да не се оплакваме. Значи излия да си, пак трябва да кажеш добре само. Можеш да намериш начин. В Америка се казва добре. Никой не се оплаква. Излиза от канализацията, питат го, добре ли сте, господине, аз съм окей. Защото когато кажеш, добре съм, ти всъщност програмираш. Да. Но просто не трябва да говорим излишни думи. И като кажеш ох, да го смениш с хо. Хо. Ха. Да. Казвай ха. И така, последното, което тук съм приготвила. Значи, много е важно да знаем пороците на всяка една сфера, защото никой не е предпазен от тях. И като се усетим, че залитаме натам, просто да предприемем мерки. Значи, пороците на да, повтарям ги, апатия, инерция, фанатизъм, гордост, водеща до изолация и разпадане, съмнение в бъдещето, малодушие, страх от бъдещето, откъсване от стандартите на социалния живот. Тук е възможно неподготвения ученик да се сблъска с три вида гордост, които са най-страшните пороци на да. Гордост, в която аза отхвърля всичко, освен най-висшето, считайки останалото за поддостоинството. Тоест, аз не се интересувам от света, аз се занимавам само с окултизъм, няма такова нещо. Втория случай, в който аз отрича значението на всичко, до което не може да достигне. Тоест, ако не разбира дадено нещо, той казва, това не е хубаво. Па не обръкне, той не е сега. Това е втория случай на гордост.
И третия тип е онази върховна арогантност, в която азът се обявява за равно на сумата на всички неща. Значи, Дайан Форчен тук казва, че при този тип гордост, той казва, че той е Бог. Той се говори на ти с Бога. Нали, той всеки ден си разговаря с Бога, Бог го слуша. И тук, значи, усетим ли се, че ние заповядваме на висшите същества, че го говорим или го мислим, да знаем, че това е потъване. Трябва веднага да трансформираме, да не ги допускаме, защото има същества, които ни ги нашепват от клифите тези мисли. И веднага ти излизаш от правия път. Нареждаш го да изправя. Да, това ви бях приготвила за днеска. Това беше преговора за дат. Ще завършим с едни думи на учителя. Да изпълниш волята Божия, то е най-възвишеното, най-святото, до което можем да достигнем в този живот. Аз благодаря ви за вниманието. Сега ще починим, маничко ще капнем лестичка и ще продължим. Може да се върнем на схемата с драконите, които... Да, ей сега ще се върнем там. Само да изключа. Значи гордостта се оказва най-големият грях. Да. Най-високото. Да. И там много хора да са върт. И амбиции.